Студено ми е. Не е нужда. Няма нужда. Ау, добър вечер. Много ли е жега там, Рали? Много е жега. О, Сашо, днеска е ларш. Сашо, тамацка черното плочки ли има? Да. Рали, боди... Абс флекс. Съжаляваме, така ще спим. Ще на автор парти. Не. 15 стотинки за минах. Бюджета намаля. Никога не съм пращала гифчета в TikTok. Никога. Маля, аз колко много съм пращала. Не знам. Шкибиди туалет, шкибиди туалет. Сте прости. Срали на парти да видим Лидия Алфа. Айде. Хора, утре сме на едно тайно парти. С Лидия, с Десита. Кой е друг? Галин, щеш ли да идва? Какво каза последно? Ще идва. Не, ние шкибиди туалет. Стига с тази шкибиди туалет. Мале. Да спираме Wi-Fi и да влизаме вътре. И аз си го мисля. Една... Не. Can you leave her for screen? Не. Добре, защо този път не влезнаха някакви наши приятели? Предните пъти беше супер забавно. Да, бе. Ама ние предния път правихме примерно час и нещо лайв, преди да получа криза. Да, така е. Хора, миналия път в лайва получих криза. Само да OGs са го гледали това. Наистина. И не мисля, че са втори лайв. Съм ли ти приятел, Рали? Приятел си ми. С моя мъж се занимава. Hello, girls. Hello. Hi. Тър. Ще види. Забила работа май. Много. Много си навя ръкавите, че ми е топ. Топ? Да. Ти си крейзи. Не, ти си крейзи. Ох. Боли ме гърба. Хайде всички да пишем шкибиди туалет. Много лудо. Получих някакво дежавю. Не. Ти и при няколко дни каза, че си получава дежавю. Аз никога... Не, преди много време съм получала. Как съм? Добре съм. Те сме си говорят. Има ли суши? Шуши? Суши. Или пири с колета? Какво пише? You're beautiful baby. Как ти? Шкибит. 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 Не чета. Мале направо. Бе ти нормално. Искаш ли да обличаш моята боза с дуплика твой път? Айде да се облича. О, да. Can we be friends? Тази отляво мая добре. Тази черната последна има само шуши. Много сте долни. Ти си долен. Обаче ти си долен. Какво става? Ако беше шкибиди, нямаше да ги е You're so cute like angel. Кои? Карате ли вече кола, Рали? Да. Караме. Коя? На твоята леля тази песен. Коя? Гази? Взети го под носа. Какво беше гази ги с твоята кола? Абе няма да кажем от кой квартал сме, бе. От Орландовци. От Филиповци. От Филиповци. От махалата сме. От махалата. Ще си правим тет шанс. Айде да го спираме. Айде. Bye guys, good night.